Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Вие сте с България в 60 минути във вторник. 6 февруари е днес. Цял ден новини и предавания говорят за земеделските протести. Аз започвам предаването пак с събития и новина от сайта ни, но не по тази тема. Бургас отбелязва 146 години от освобождението на града от османско робство. Тържествата започнаха с церемония в центъра по издигането на българското знаме и флаговете на общината и на Европейския съюз. В церемонията участваха представителни войскови части, военни от резерва, ветерани, духови оркестър на Бургас, чиновници, десетки граждани. Отслужен беше и молебен, разбира се, за благоденствието на града. Видяхте снимки, а ето какво ще видите в следващите минути в България в 60 минути. След дълго ходене по мъките, една община най-сетне се здоби с работеща аптека. Коя е първата болница в България, която инсталира собствен соларен панел? Как ентусиасти възобновяват кукерските традиции по места, където отдавна не е имало игри за гонене на злото. Днес отиваме в Бобошево, в Бургас, в Варна, Пловдив, Исперих, Рила планина, Монтана, Горна Оряховица. А на живо предавате Леана Цанова, Даниела Цекова, Николай Решинов, Алими Санков и Зорница Илиева. Първо към Леана, Дани и Ники. Здравейте, колеги. Ели, здравей. Здравей, Мариана. Неправилно паркирани автомобили пречат на пожарната в Бургас, но повече ще ви разкажем след малко. И към Дани. Здравей, Дани. Радвам се да те видя. Забравих ти личицето. Здравей, Мариана, като чух за... Преди да кажа къде сме, като чух за това, че има места, където не може да достигнат пожарните автомобили, да се сещам отново да дадем сигнал, че има такива улички малки покрай Кукления театър, където действително пожарните влизат трудно. Сещаш се, преди известно време бяхме първи на един пожар до сградата, до самия Куклен театър. Та това е, спирам по тази тема, за да ти кажа, може би се сещаш, че идваме тук в Варненския център за настаняване на хора, останали без покрив, предимно зимата в студа, когато хората търсят подслон. Но сега сме тук по друг повод, а именно все повече млади хора търсят тук подкрепа. Защо и какви са техните истории след малко? Да, обещана тема още от вчера на нашите зрители и към теб, Ники. Здравей! Здравейте! В Международния ден за безопасен интернет обръщаме внимание на опасностите в мрежата. Какви рискове крие, когато не сме подготвени да боравим в глобалното пространство, с полезни съвети с учени от Техническия университет след малко. А всъщност да даваме съвети по безопасност в интернет е от колешна кауза на България в 60 минути. Разказвали сме ви истории за измамени. Сега продължаваме в тази посока, защото има и повод. И започваме! След няколко месечно прекъсване в Бобошево отново има работеща аптека. Местните хора са доволни, защото до сега са пътували за лекарства до Благоевград и Дупница, макар че вече няколко пъти аптеката ту отваря, ту затваря. От няколко дни аптеката в Бобошево, която е единствена в района, отново е отворила врати. Жителите на градчето са обнадеждени, че няма да се налага да пътуват пак за лекарства до съседните големи градове. Това е голяма придобивка за едно населено място. Ние трябва да се радваме, трябва на ръце да го носим това момче, защото не се намират аптекари. Разбрах, че аптеката работи до 18 часа, което е много добре. На вас налагало ли ви се да пътувате, примерно докато нямаше аптека за лекарства до други места? Не, до Дупница отивах. Георги Манчев работи в Дупница. Когато е ходил на работа, е купувал лекарства на свои възрастни съграждани. Той е човек, пенсионер там, където седи, няма кой да го обслужи. Децата са му по чужбина, няма откъде да вземе лекарство. И примерно, ние сме комши с него, познаваме се, но ще ми помоли, ще му взема. Но другите как да се обслужат и откъде да си вземат лекарство? Аптеката е важна и за хората в околните села. В Доброво, което е на 3-4 км от общинския център, малцината постоянни жители са възрастни хора. До тук обществен превоз няма от години. За лекарства и за други нужди ги транспортира кметският наместник. Сега по думите му ще бъде малко по-удобно, защото когато се нуждаят от лекарства, ще пътува само до Бобошево. Колко можем фронта го поддържаме тук. Бабите все пак трябва да ги обслужваме.
От общинската управа също са удовлетворени от намереното решение. Едно много добро удобство е това. Да не пътуват до Дупница хората, да разполагат лекарства тук по време на тия грипни епидемии. В момента особено е страшно нужно това нещо за Бобошево. Друго нещо, което е много важно, е, че аптеката работи със здравна каса и т.е. възрастните хора, които имат изписани лекарства ежемесечно, се възползват точно от тази услуга на аптеката. Аптекарят Емелиян Литов преди това е работил близо 5 години като магистър-фармацевт в Благоевград. По принцип съм от Благоевград, така че пътя не е кой знае колко. Да, доволен съм като цяло за момента. Работите всеки ден? Всеки ден, от понеделник до петък, от 9 сутринта до 18 часа съм тук. Местните хора се надяват, че аптеката няма да затвори отново след няколко месеца. За сега такива са и намеренията на младия фармацевт. Мисля да се задържа колкото мога по-дълго. Дано, за да помага на хората този млад човек. И сега към Бургас, където неправилно паркирали коли, пречат на пожарникарите да стигнат на време до горящите сгради. Нещо, проблем, който очертая преди малко Елеана Цанова. Често пъти се налага да заобикалят пожарникарите и така губят време, което може да се окаже фатално. За трудностите пред бургаските огнеборци сега включваме Елеана Цанова на живо. Ели, здраве отново. Да те питам само една страничен въпрос. Горещ топъл ден, айде, не горещ, но ни се вижда горещ наистина този ден. В Бургас какво е времето? Каква е температурата? Мариана, да, наистина в Бургас днес е изключително горещо. Може би температурите са между 24 и 25 градуса, поне толкова показваше в колата, когато пътувахме насам към пожарната. Бяхме и на плажа, снимахме и там хора. Имаше семейства, които са буквално по бански и се къпят в морето, включително и малки деца. А сега преминавам и към темата ни, толкова за топлото и слънчево време през февруари в Бургас. Наистина големи затруднения имат пожарникарите, особено когато трябва да стигнат до адреси, които се намират в тесни улици. Тук до мен е главен старши комисар Николай Николаев, който е директор на пожарната в Бургас. Здравейте! Здравейте! Кажете ни, има ли възможност пожарните автомобили да навлизат навсякъде в града? Ами, пожарна безопасност и защита на населението основно в Бургас и е оборудван с различен вид автомобили, един от които е лек тип, този по-малък автомобил, който е зад нас, който е предназначен за достигане на по-тесни улици. Въпреки това, предвид често паркирането и спирането за престой на автомобили от двете страни на улицата се случва така, че ние трудно достигаме до мястото на инцидента, до паркинги. Паркингите са доста пълни с автомобили, паркирани от всяко възможно местенце. Най-вече между блоковите пространства. Да, между блоковите пространства и в всички по-големи паркинги и места и еднопосочните улици. Вече сме свидетели на паркиране от двете страни на еднопосочната улица, което затруднява нашето движение и стигане до пожарите, особено там, където гори лек автомобил. Да, имали ли сте случаи, в който не можете да достигнете до мястото на пожара и какво всъщност правите в една такава ситуация? Ами, в един от случаите спираме по-рано, по-далече от горещия автомобил и се налага да построим по-дълга линия за гасение, т.е. от по-голямо разстояние да стигне с вода, за да загасим автомобила. Имаме един случай, в който се наложи да рискуваме самия пожарен автомобил да бъде повреден, то с странично огледало, за да можем да стигнем до горящ автомобил, за да спрем пожара да се разпространи до съседни автомобили. Тоест има и пострадали пожарни автомобили? Ами да, случвало се и през 2023 имаме такъв случай. И случвало се е да търсим съдействие, да преместят автомобил от полицията, докато ние гасим по-голямо разстояние, както и се е налагало да търсим и друг път. Да, казахте съдействие, търсите, когато не може да стигнете до мястото, обаче по този начин не губите ли едно ценно време за гасенето на този пожар? Да, абсолютно.
всяка секунда е важна в пожар. Няколко минути са достатъчни да изгоре един автомобил в апартамента, пък да пожара да, да излезе извън границите на горящата стая. Въпреки всичко, докато се придвижи автомобила, екипа, който пътува с пожарния автомобил, взима пожарогасителите в пожарния автомобил, се отправя към място на пожара, докато се построява линията от по-голямо разстояние. Търсили ли сте съдействие от страна на община Бургас, на полиция за премахване на тези автомобили, които са паркирали неправилно или пък са доста начесто спрели? Да, уведомявали сме областна дирекция на МВР и община Бургас, така че да се засили контрол в тази, от тази гледна точка. Много пъти автомобилите са спрели за престой на аварийни. За съжаление, все по-често са случили. Най-вероятно и шофьора не е вътре. Да, в много случаите шофьора не е вътре или пък става дума за микробуси, които зареждат обекти. Добре, господин Николаев, често ставаме свидетели на опожарени автомобили с двигатели с вътрешно горение. В същото време пък у нас все повече се увеличава броя пък на електромобилите. Вие какви затруднения изпитвате при запалване и при горящ електромобил? На територията на област Бургас не сме имали все още пожар на електрически автомобил. Така че не сме изпитали такава трудност и спецификата да гори автомобил с електрическа енергия с батерии. Имали сме катастрофи. Всеки автомобил има различни видови подсилени части в него, така че трябва да ние да се обучим добре, да знаем къде можем да режем с инструменти при пътно-транспортно происшествие, за да можем да извадим пострадал. Иначе какъв е риска, ако не знаете къде трябва да отрежете, както казвате? Ами, може да се забавим при освобождаването на заседналия човек или пък да повредим инструмента и да не можем да бъдем полезни. Първо направихме едно обучение с електрическите автобуси с Бургас Бус. Миналата година направихме обучение с една от фирмите в Бургас. През тази година сме събрали материали и сме ги разпространили всички служители на пожарната в област Бургас, така че да сме по-подготвени за всеки следващ инцидент за пътно-транспортно происшествие или пожар. Ели! Имам въпрос. Да, имаме сега въпрос от студиото. Мариана, да. Слушаме те. Понеже заговорихте за обучения и за нестандартни все още за нашето време обучения, как се реже електрически автомобил и къде трябва да го резнеш, това почти като хирургическа намеса звучи. Но как се провеждат тези обучения, ми е любопитно. Сухи тренировки, така да се каже. Рязане на коли, защото сухите им тренировки. Добре, можете ли накратко да ни обясните как се провеждат тези тренировки, обучителни, да речем как се реже точно този електромобил? Първо ние провеждаме занятия всяка година за рязане на автомобили, които занятия ги провеждаме в автоморги. Там ни се предоставя възможност различни автомобили да бъдат изрязани и така тренираме по-бързо да освободим и по-правилно при катастрофа заседналия човек. На следващо място новите автомобили ги изучаваме при свързване с представителството на съответните марки и оттам взимаме материали и правим посещения в техните обекти с цел да се запознаем с новите модели на автомобили, които са излязли. Тоест да разбираме, че възпламеняването на един електромобил е по-опасно от това в сравнение с останалите автомобили с вътрешно горене. Предвид голямото количество акумулаторни батерии има по-голяма специфика и със сигурност и опасност. А пожара със сигурност ли може да бъде овладян на 100%? Или когато започне да гори, изгаря всичко, така да речем. Първо е важно да спрем захранването на батерията към батериите и да извадим хората от автомобила. След това мислим за гасенето на самия автомобил. Много ви благодаря за този разговор. Нека пък аз призовам хората да бъдем така по-отговорни и да се съобразяваме с това къде паркираме автомобилите си, така че да осигурим достатъчно място не само на противопожарните автомобили, но и тези на екипите на спешна помощ. Да, Елиана, ние и по този въпрос, и по много други въпроси отправяме такива призиви към хората. Надяваме се поне една малка част от тях да възприемат тези призиви и да заговори съвестта им, но за онези, които със сигурност ще има такива и защото не им пука, нека си го кажем направо, нека общината и нека институциите по места да вземат мерки и да играе тоягата. Благодаря ти за това пряко включване, за да има ред, разбира се.
И сега към Варна. Все по-млади хора търсят подслон в приюта за временно настаняване на бездомни в града. Те са на възраст около 35 години. Какви са причините да търсят подкрепа там, ще разберем сега от Дани Цекова. Здравей отново, Дани. Здравей, Мариана. Трябва да кажа първо, че Варна винаги се конкурира с Бургас. Не знам защо Бургас се конкурира с нас, тъй като при нас и плажа е по-хубав и слънцето е по-хубаво. 21 градуса днес, 21-22 показваше термометъра. Хора нямаше, защото ние ги конкурираме и с вятър. Тук вятър е много по-силен, така че до тук с конкуренцията. Иначе, наистина е много жалко, че все повече млади хора идват тук в приюта във Варна. През времето, когато съм идвала, действително имало по-възрастни хора, които не са в работоспособна възраст. Младите хора трябва да имат шанс, трябва да имат бъдеще, трябва да имат възможност да се развиват, защото те са точно в такъв период и трябва да им се помогне. Понякога обаче няма кой да им помогне, да им подаде ръка. След малко ще чуете и историята на една такава млада жена и един млад мъж. Сега, с господин Марков ще си говорим за това каква действително е причината според вас толкова млади хора, все по-млади хора да бъдат тук, да търсят вашата подкрепа. Какво ги води тук? Тук ги води, според мен, тежки семейни конфликти, може би и нежеланието от тяхна страна да се съобразяват с условията, които примерно родителите изискват от тях. Други такива, примерно приемането на наркотици, много тежки, много изключително тежки случаи има тук. Много съдби наистина. Ние се срещнахме, както казах, с двама човека. Какво обаче може тук да им се помогне, освен че намират подслон? Тук може да им се намери работа, социалните работници. И разбира се, и ние да помагаме по този начин, чрез бюрото по труда, намираме работа, който иска, разбира се. Но ми прави впечатление, че много избират работа, която по-лесна работа, повече да се плаща, а всъщност нямат нужната квалификация. Освен това, как се интегрират с другите хора, които са тук, тъй като преди време по-голяма част бяха по-възрастни? Да, ние така стараем се да ги интегрираме. Нямало е досега и в момента нямало е такива конфликти, чак толкова грозни, нали, нещо, което да ни безпокои. Но има начини, по които така ние успяваме да ги интегрираме. И сега, Мариана, както ви обещах, срещнахме се тук с част от хората, които са в приюта. Нека да видим какви са техните истории. Те са различни, но всичките са много така емоционални. Причините, довели хората до прага на социалното заведение, са различни. Това, което ги обединява, е липсата към този момент на каквато и да е алтернатива. Тук се намирам заради това, че родителите ми не са съгласни да съм с любимия си човек. И същото е от другата страна. И останахме без подслон, така да се каже. Работихме на Златни пясъци. Там имахме осигурена квартира. Взехме парите, които ни трябваха тогава. Дойдохме тук във Варна и се оказахме ограбени на плажа долу, на Ивицата. Нямаше къде да отидем и на морска градина четирима полицаи ни откриха. Питаха ни защо сме на пейките, защото бяхме там. Питаха ни защо сме там и казахме, че нямаме къде да пренощуваме, нямаме дом, нямаме нищо. Нито пари, нито телефони, нищо. И ни казаха за това място, казаха ни тогава Петко Стайнов 47. Тежка житейска ситуация. Прибрах се преди около 2-3 месеца в чужбина. Дълго време съм
в чужбина. Там си плащам здравни, социални. За мен е хубаво. От 23 години съм в България, Ирландия, Германия, Холандия. Заварчик съм. Разбрах, че съм загубил доста неща. А пък аз не съм бил в държавата. И така. Блокирани средства, имоти. Много от хората остават тук повече от година. Трябва да има много такива места в България, защото това е част от това да можеш да обмислиш какво ще правиш след това, където си бил на улицата. За щастие няма много млади хора, повечето са на възраст, изоставени от своите деца или редица причини. Бил съм част от работния процес тук, бях дежурен служител към приюта. Изненадан съм, бих казал, очарован. Първо, зима е, топло е. Стаите редовно се чистят. Хората оказват съдействие за работа. Но в смисъл такъв, реагира се адекватно във всяка една ситуация. Никога не съм очаквал, че в България мога да получи такова отношение. В момента 109 души са настанени и получават топла храна в приюта за временно настаняване на бездомни във Варна. 20 от тях са под 40 годишна възраст. Чухме само три от десетките, може би стотиците истории тук в приюта. Господин Марков, кажете ни, има ли достатъчно място тук? Над 100 човека са в момента. 106. Ако трябва да бъдем точни, 106 души. В момента няма проблеми за настаняването. Изобщо правим всичко възможно да приемем всеки, който има нужда от тази услуга. Като казвате всеки, който има нужда, какви са условията, за да бъде човек настанен? Какви са изискванията? Изискванията са човека да е бездомен, да няма никакви доходи, смисъл, не да няма никакви доходи, а да няма жилище, защото ако има жилище, няма защо да бъде настаняван тук. Хубаво е да има лични документи, лична карта, но ако няма, ние правим възможното да... Както ще съдействали на тези двама млади хора, които записахме? На тези хора, както на тях, така и на другите. Въпросът е да гражданите да знаят, първо се обаждат на 112 сезират МВР, бърза помощ. И вече като ги прегледат, нали, и естествено те трябва да бъдат физически здрави, защото ние нямаме медицински персонал. Ние имаме медицинска сестра, която те са до 5 часа и си заминават. След това има един дежурен служител, който... Но пък всички хора са много доволни. Само за финал ще покажам една картичка, която ми направи още впечатление, като идвахме предния път. Сърдечно благодаря. А това всъщност е, ето е да я покажем на камерата, това всъщност е на колеги тук на приюта, такъв има и в Горна Оряховица и едва в Пловдив. Те са написали нещо много интересно, че потребители или хора, които ще имат нужда от помощ, ще има винаги, но към тях винаги трябва да са прикрепени хората с добри сърца, едни такива луди глави и чисти сърца, каквито са те. Бъдете благословени и чисти души. Това е Мариана. Много хубава е обстановката тук за хората, които нямат подслон. Дани, благодаря ти за историите, които разказа и за надеждата, която даваш с тези истории, защото наистина трябва да си помагаме, трябва да се подкрепяме и да подаваме ръка на хората, които поради една или друга причина са поставени в незавидна позиция, поставени са на колене и са в своят момент на слабост. И отново за интернет измамите сега, които взимат все повече жертви. Откраднати самоличности, бизнес данни, дори посегателства на деца. Това са само малка част от опасностите, които крие глобалната мрежа, ако така подходиш по-наивно, ползвайки я. По традиция всяка година във втория вторник на февруари се отбелязва Международния ден за безопасен интернет. Това е една от каузите на България в 60 минути да
просвещаваме хората, да им насочваме вниманието към това да не бъдат наивни, но пък сега днес имаме и повод отново да отворим тази тема. Има повод и студентите от филиал на Техническия университет в Пловдив да участват в специално обучение по безопасно използване на интернет. Ники Ришинов предава на живо сега по темата от Пловдив. Ники, здравей отново. Здравейте отново. Да, Мариана, наистина от такива обучения оказва се има все по-голяма нужда, защото измамите, фишинг атаките и всички опасности, които в интернет могат да се срещнат, нарастват лавинообразно. Случай на гледни ще дадем след малко с моите събеседници. Аз съм се въоръжил тук до видеостената с показалка в ръката. Не, няма да измествам нашата Хриси Балинска, макар от малък да си мечтая да бъда синоптик. Аз ще дадем нагледни примери за това, за измами, за опити за измами, които всеки от нас ежедневно среща, ама буквално ежедневно, всеки, който ползва имейл адрес, а дори може да не обърне внимание. На пощите си, ако ти, Мариана, си отвориш твоята поща, аз на моята поне със сигурност получавам всеки ден едни така съобщения от уш, от банки, и ако човек не знае, че трябва да внимаваме много добре с ето такива разширения, които са малко странни за географския свят, на който ние се намираме, човек може да отвори, много да, точки, така да много се зарази целия софтуер на телефон или на компютър. От там да ни разбият личните данни и така нататък. А доцент Янчев, преподавател в Техническия университет, доцент в бъдеще, сега е само асистент и докторант, ще минете по стълбата. Горе-долу успях ли да обясня на прост език част от опасностите? Добре съм се подготвил. Ако съм ваш студент, имам три по безопасен интернет. Да. Аз държа микрофона, показалката може би за вас. Да. Благодаря ви, че днес имам възможността да бъда тук. Значи, изкарали сме ви един пример от нашия имейл на Техническия университет филиал Пловдив, в който очевидно са ни изпратили някакъв фишинг имейл и можете ли да откриете некоректностите по този слайд. Нека да го направим интерактивно обучение. Какви са некоректностите? Аз горе-долу ги маркирах, но вие ги обяснете по-научно. А сега ще ги видим и буквално подчертани. Това наистина се случва всеки ден при много хора. Това наистина е така. Аз, може би, миналата седмица имам поне три имейла, като на един я се вързах. Дори вие сте се вързали, смятайте обикновените хора, които нямат вашите познания. Нека да очертаем какви са проблемите тук. Добре, първият проблем, който можете да го видите като модел при голяма част тези атаки, е, че се насажда някакво чувство за спешност на ситуацията или страх. В случая се изисква веднага да се потвърди вашия абонамент, което обикновено не е практика толкова спешно да се правят такива действия. Вторият проблем е подозрителният ринг. Това моят колега го спомена. В имейла се наблюдава и лош правопис, пунктуация, различни граматически грешки и документите прикачени директно към писмото. Голяма част от банките, можете да видите документите в техните сайтове, не ги пращат така по имейла. И другото, което аз забелязвам като проблем, което не е показан този слайд, е, че самия имейл състои от един ред текст и няма никакви графики на банката. Обикновено банковите служители следват някакъв протокол и имейлите също следват някакъв протокол. Когато е толкова голо като съдържание, може да ви светне една червена лампичка, че има проблем. Инженер Янчев, адмирации, че обръщате внимание на студентите, на младите хора, които са в интернет. Какви, колко сериозни опасности може да крие мрежата? Ами, съществуват много опасности. Може да си загубят всички данни от компютъра, може примерно да се да ви влезне злокачествен софтуер, който купае криптовалути без вие да разберете и да ви открадне някакви данни, пароли. А ние сега ще дадем и още един пример на опасност, която все по-често се случва да станеш жертва на онлайн измама от емпатия. Да, правилно чухте, от емпатия. Нивелина Няголова разказва повече. Нашата героиня в репортажа ще остане анонимна. Съгласи се да разкаже историята на своята майка, която е станала жертва на измама. Възрастната жена искала да помогне на бедстващи моряци, които е открили в социалните мрежи.
Трябвало на адреса и във Варна да получи спешно документи, които да им помогнат да се върнат, а също и да плати за пратката. Разбира се, те е убедили, че когато се приберат в България, веднага ще и възстановят парите. Малко беше първата сума, 2000 ли беше, 3000 ли беше, нещо такова. И тя ги изпрачи, съответно този пакет така и не пристигна и се започна историята, която продължава вече 2 години и половина. И сумата в момента сме до 160-170 хиляди са изпратени на въпросните хора. Като всеки път все нещо се случва, историята е същата, пакет е задържан някъде, има да се плати някаква такса, веднага трябва да платите, ако не платите, губите права, нали, те по принцип я държат така в стрес и в някакви срокове, за да плаща постоянно. Измамниците са се възползвали от проявената емпатия от тази жена. Нейното състрадание и стремеж да помогне на хора в беда се оказва техния билет към бързото и лесно забогатяване. Тя наистина вярва, че помага на въпросните хора, които все нещо се случва и не могат да й върнат разходите, които се, но те обещават постоянно, че ще й върнат разходите, които е направила. Те успяват да влязат и да събудят онази нотка и она чувство за съпричастност. И оттам насетне вече нещата стигат до крайности, когато този процес може да бъде даже и неконтролируем. Когато стигнем вече до алтруистичните прояви. Тоест вече не се интересувам колко и на кого давам. Аз получавам удовлетворението, че помагам и че мога по някакъв начин да накарам човека от среща да се почувства по-добре. Измамниците търсят жертвите си в социалните мрежи, проучват профилите им, снимките и постовете им, какво споделят и какво харесват. Това им дава първоначална информация как да подходят. Това са едни егоисти. Те не се интересуват от състоянието на жертвата си. По никакъв начин не се интересуват. Те имат желанието единствено само да получат облагата от своята манипулация. Днес близките на жертвата са принудени да продават имоти, за да покрият задълженията, а измамената жена все още вярва, че е помагала. Те постоянно и се обаждат, пишат и мила приятелко, ще ти върнем парите, вярвай ни, вярвай на нас, не вярвай на другите хора, каквото и да ти говорят, нали, не вярвай на полиция. Цялото ни семейство се разруши, защото тя ни приема нас за врагове. Имаме двама братя, аз, баща ми. Едва ли не, даже ние сме виновни за всичко това, което се случва. Макар, че ние се опитваме да я помогнем за всичко. Всички ние в различна степен изпитваме емпатия към страданието на хората, но трябва да бъдем изключително внимателни към призивите за помощ в интернет. Да, чувате колко сериозна може да бъде ситуацията в интернет, ако човек няма и най-малките базовите познания за това как да работи безопасно. Ана Лимонова от Българския младежки Червен кръст в Пловдив. Ани, дадохме примери за това как дами могат да станат жертва на много сериозна измама от емпатия в интернет, вероятно не само дами. Какво показа вашето наблюдение? Буквално преди няколко часа приключи вашето обучение съвместно тук с студентите на Технически университет. Знаят ли, познават ли опасностите младите хора в онлайн пространството, покрай социални мрежи, целият ни живот вече онлайн буквално? Здравейте! Обучението всъщност показа, че голяма част от младежите са запознати с някои от опасностите, но все пак всеки един от нас може да стане жертва на точно такъв капан, които са често заложени в мрежата. Един от тези капани, с който ние в Българската национална телевизия и дирекция новини актуални предавания се борим ежедневно, са фалшивите новини. От известно време имаме отдел за проверка на фактите и винаги се опитваме да оборим една новина, която е хванем, че е фалшива, за да можем да помогнем на зрителите. Ето ти сама си ни дала пример сега, заповядай ти показалката с фалшивите новини. Ето едно такова заглавие. Лично мен би ме накарало веднага да кликна. Учебната година започва от 1 септември, а не от 15. Учениците ще си кажат ужас. Точно така, тези фалшиви новини доста често разчитат именно на емоциите на човека, поради което заглавията винаги изглеждат по този начин. Те целят да предизвикат някаква емоция от човека и не дават някаква точна и ясна информация като къде, кога и какво се е случило. Други характеристики на фалшивата новина, както при имейлите, са лошия правопис и липсата на някаква елементарна граматика на български език. В жълто тук са подчертани различни грешки,
като те са многобройни в такъв тип статии. Освен това, нещо, за което съветваме хората да гледат, е дали има посочена дата, час и, разбира се, автор на новината, защото ако една новина е истинна, то нейният автор няма да има против тя да бъде свързвана с неговото име. Много ти благодаря, беше ни много полезно. Дай ми сега това. Ами, Мариана, надявам се, че поне малко успяхме със съдействието на Техническия университет филиала в Пловдив и Българския младежки Червен кръст да предупредим хората да бъдат по-внимателни, когато боравят в интернет, защото техните лични данни, техния живот, дори ако щеш в преносен смисъл, може да бъде засегнат и потърпевш от това. Ами, това е от нас. Преди да кажа обратно към студио 4, да кажа, че днес в Пловдив беше около 22 градуса. Хубаво и топло. Конкурирате се вече Пловдив, Варна и Бургас. Три станахте градовете, които се борят за най-високата температура. Но виждам, че всичките ни екипи искрено се вълнуват от това какво почти такова ранно лято е вече. Ники, благодаря ти много извън това, което, нали, говорих, обсъдихме времето. Благодаря ти много наистина, че отвори и темата за фалшивите новини накрая, защото това е много болезнена тема, тъй като тя променя начина по който мисли, начина по който реагира и начина по който се държи нашето общество. Освен фалшивите новини, там в тази графа спадат и троловете, онези, които се вклиняват веднага в момента, в който се заформи някаква сносна стойност на дискусия с читави мнения в интернет. Те се вклиняват и провалят тази дискусия. Това са платени потребители на социалните медии, както и конспиративните теории, които много се разпространяват и имат много така хора, почва, покълват тези конспиративни теории и избояват. Виж кой говори. Винаги казвам това. Освен името и автора на репортажа или на публикацията, може да не ви е познато името, но вижте кой е източника на информация, информационна агенция, медия. Ако изучи странно и я чувате за първи път, това със сигурност почти 90% е лъжа. Благодарим и Нивелина за тази скандална история, която разказа. Ники, благодаря за прякото включване. Наистина, над 100 000 каквото и да е лева или евро, това са огромни суми пари, с които явно тази дама зряла разполага и явно семейството ѝ не може да я спре до такава степен. Тя е била въвлечена и до такава степен са изманипулирали и са накарали да повярва тази жена, че тя е безкраен източник на пари, на измамници. А ние наскоро показахме и други такива истории. Ще продължим, разбира се, да показваме, за да може да се сетите, че ако някой във Фейсбук, който е военен, бивш военен американски или пък лекар, изглежда като манекен на някоя голяма модна къща, то най-вероятно целта за този профил не стои само един човек, стои цяла организация, защото това са мафиотски групировки и сте обект на обработка от тях. Сега отиваме към Исперих, където болницата е първата в България, която постави собствени възобновяеми източници на енергия. Там се инсталираха цял соларен парк. Инвестицията от близо 500 000 лева е на община Исперих. Браво на тази община. С голям интерес искам да следим и за напред как се развива тя, но дали е възможно тези соларни панели да покрият сметките за ток на болницата? Теодор Стамбулиев ще ни каже сега, който е на фона на тези соларни панели. Здравейте, намираме се в двора на болницата в Исперих. 40 декара от двор, като една част от него е пълна с тези соларни панели, които, по мое скромно виждане, вече почти захранват енергийните нужди на болничното заведение. Но повече за това нововъведение ще ни разкаже управителят на болницата, доктор Гайдаров. Доктор Гайдаров, това ли е наистина първата болница в България, която почти изцяло се захранва с соларни панели? Да, мисля, че е така. След проучването, което направих, в страната има няколко болници с панели на покривното пространство, с много по-малка мощност, която не е достатъчна за захранване на цялата болница. При нас соларният парк е изграден така, че при пикова мощност и добро слънцегреене може да захрани изцяло нуждите на нашето лечебно заведение. Каква е мощността на този соларен парк и какви са потребностите съответно на болницата? Как се постига баланс? Мощността е 253 киловата на целия соларен парк. Разбира се, такава мощност
трудно се постига всеки ден. Това е при добър слънчев ден в пиковите часове. Разходите на болницата са около 180 кВт. Също в пиково време, тогава, когато работят скенери, рентгени, отоплителни системи и всички други енергоемки апарати. По прогноза, около лятно време, около 60% до 70% от енергията през деня може да ни осигурява соларния парк. През зимата, през слънчевите дни също могат да се достигат такива проценти. Но за да се постигне още по-голяма ефективност, предстои следваща стъпка – закупуването на акумулаторни батерии, които тогава, когато имаме свръхпроизводство, да акумулираме енергия, тогава, когато няма производство, да използваме акумулираната енергия. Това е скъпа инвестиция обаче. Да, това е скъпа инвестиция, но тя може първо да бъде направена поетапно и второ бихме могли да кандидатстваме и по европейски програми за такава инвестиция. Но всъщност, пак да се върнем, тези средства, които болницата отделяше за сметки, за ток, те ще останат ли при вас? Тоест болницата ще може ли да ги използва в други пера? Разбира се, че тези пари остават при нас. Те са част от парите, с които оперираме ежемесечно. И ако в края на годината се реализира някаква печалба от общия финансов резултат, тогава Общинският съвет решава какво се прави с този финансов резултат. Обикновено те се оставят при нас за реинвестиции, за заплащане на персонала, подобряване на заплащането и за всички наши текущи нужди. Благодаря ви, наистина едно мъдро решение. Както виждате, нещата могат да се случат с добра воля и съдействие от страна на властите. Това е от нас. Чудна история от БНТ Русе. Искаме да продължим да следим как се развива този Исперих и болницата му. И какъв е хубавия резултат от цялото това нещо. А след малко в България в 60 минути се включват на живо Алим Исанков и Зорница Илиева. Ето ги и тях. Али, към теб най-напред. Здравей! Здравей, Мариана. В края на ловния сезон ще си направим равносметка с контролните органи за колко желаещи има да получат ловен билет и има ли много бракониери, и за това след малко. От Зорница вече почти очаквам да направи един флип-флоп. Зори. То се прихваща. Очакваш и ще го направя, Мариана, обаче в началото ще ви информирам и ще ви покажем. Това е чисто новата зала по акробатика на Горна Оряховица, но тя е най-модерната в цяла България. Забележете, дори в Европа, как изглежда тя и това, че тренират над 100 деца в момента в нея. Ще ви разкажем и още хубави новини от тук сега. Ти чухте ли, Зорница Илиева, току-що обеща, че ще направи флип-флоп след малко? Тя според мен не ме чу какво я попитах, но дали ще го направи наистина, ще видим. Чула била. Ловният сезон е към своя край. Бракониери, които не се съобразяват с правилата, има. Но колко от тях са били заловени и наказани, проверяваме положението сега в Югозападна България. Али Мисанков предава на живо от Рилските гори. Али, здравей отново. Здравей отново, Мариана. Между 200 и 250 души са желаещите да получат ловен билет всяка година на територията на регионалната дирекция по горите в Благоевград. Има ли обаче и такива, които не са се съобразили с изискванията и са тръгнали да ловуват без разрешителното? Сашо Попов е тук при нас. Господин Попов, здравейте. Каква е равносметката? Какво може обаче да се ловува в момента и какво не? Здравейте. Здравейте. Добър ден и на зрителите на канал 1. В момента продължава се още ловния сезон за водоплаващ и прелетен дивеч, който приключва на 28 февруари. На 14 януари приключи ловния сезон, който е за групов лов на дива свиня. Равносметката е през миналата година и тази, нали, този ловен сезон. Като цяло резултатите от лова са подобни на миналогодишните, като изключиме няколко ловни сдружения, където отстрела специално при дивата свиня е по-малък, може би заради щетите, нанесени от африканската чума по свинете и заради климатичните условия, които бяха много по-топло време, отколкото е обичайно за сезона.
Като цяло през изминалата година сме установили 5 нарушения на закона за лова, за което сме издали наказателни постановления на лицата, които са хванати да ловуват без съответните документи или извън районите, където им е разрешено. Определени райони ли те могат и какви са глобите? Това очертава. Районите, които може да ловува определено лице, се определят с разрешителното за лов. Когато то ловува извън района, посочен в разрешителното за лов, е в нарушение на закона за горите. Глобите, в зависимост от това дали има убит или не дивеч, варират, като при дребния дивеч стигат до 2000 лева, а за едрия до 10 000 лева, ако това не представлява престъпление по наказателния кодекс. В случая се касае, единият случай е за ловуване извън разрешителното, другия имаше отстреляна сърна, което бяха сезирани компетентните органи, след което ние издадохме наказателни установления на бракониерите. На бракониерите, каква е най-високата глоба, която могат да получат рамките? Както казах, за едрия дивеч, какъвто е единия случай, глобата е до 10 000 лева, в зависимост от това дали има убит или не дивеч. Да поговорим малко и за това как можем да получим разрешително за лов, господин Попов. Има нови правила там, дигитализация има. Правилата за придобиване право на лов са описани в закона за лова и опазване на дивеча, като се полага изпит пред комисия, назначена от Изпълнителната агенция по горите, като изпита включва тест, който има 104 въпроса и трябва кандидата да отговори най-малко на 80, положително, верно. Като от миналата година беше въведен теста, беше променен, като вече не се полага на хартия, така да го кажем, а се полага чрез таблет в електронна среда и по този начин считам, че се елиминира субективния фактор при полагане на теста. След като издържи теста кандидата, полага писмен изпит, т.е. развива въпрос, който си тегли. И след като издържи или ако издържи и писмения изпит, отива на практически изпит, който е стрелба на лицензирано стрелбище по панички, така наречени, и други. То са описани в закона за лова, за да не губа времето на зрителите. По-лесно или по-трудно се получава това разрешително вече, след като вече се прави на електронен вариант, на таблет, както вие споменахте. Каква е статистиката там? Има ли повече отпаднали, така да се каже? Ами през миналата година на теста, който за пръв път беше чрез таблет, кандидатите, които успяха да издържат теста, бяха значително по-малко от предни години. Надявам се, че през настоящата година, тъй като пак има доста голям брой кандидати, те ще са по-подготвени, за да може да издържат теста и да преминат по-нататък, да получат право на лов. На последното такова явяване сте имали фрапантна ситуация, констатирали сте нарушение и разкажете повече. На изпита, който се проведе в средата на миналата година, бяха установени от комисията 3 лица, които се явиха на изпит с чужди документи за самоличност. На комисията им беше направило впечатление, че това не са лицата, които са по лични карти. Бяха сезирали полицията, съответно бяха образувани досъдебни производства и лицата по бързи производства им бяха наложени съответните санкции. Тоест, единствено открадната самоличност, тези лица могат ли пак да се явят? Финален въпрос. Принципно няма ограничение да се явят, след като изкарат наново курсовете и се запишат за явяване на изпит. Надявам се този път да са истинските лица. Благодаря, господин Попов, за това включване. И Мариана, на финала само и нашия екип да каже. В Благоевград температурата не стигна дори 20 градуса, максималната температура беше 17. Чудесни сте, въпреки всичко, по изключение. В Бургас обикновено, в Благоевград обикновено е много меко, много топло, много приятно времето. Но сте чудесни, как подхванахте сами нашите репортери. Темата за времето върви като лайт мотив през цялото време. Благодаря и на теб, Али, за това. А сега продължаваме към древните ни езически традиции. Къде се чуло и видяло свещеник да върви пред кукери?
християнската религия обикновено недолюбва езическите ни традиции, но явно нещата се променят, защото именно свещеник поведе над 30 малки и големи кукери, които изгониха злите сили в Монтана. Шествието тръгна от детската градина и спря чак в центъра на града. Нашият човек в Монтана, Светлин Балкански, беше с тях. Повече от 30 малки и големи кукери днес изгониха злите сили в Монтана. От детската градина, тъчак до центъра на града, маскирани по традиция и водени от свещеник, те пожелаваха здраве, късмет и богата реколта. Събитието е по инициатива на старши учител Ваня Денева от 4-та детска градина Калинка в град Монтана. Участници в него са както деца, които са част от настоящата и група, така и такива, които вече са ученици. Знаете, че кукерството е едно от нематериалните културни наследства на България, включено в списъка на ЮНЕСКО. Идеята ми е да възпитавам традиции и обичаи в децата. Те са българи и трябва да продължат да бъдат такива, да познават културата си. Костюмите за участниците са изработени от родителите с насоки от организаторите и не без безрезервната помощ на децата, които днес бяха преобразени в тях. Ами маската е бело на таткото, а костюма мама и шивачката. Оказва се, че доста трудно се намира китеник или каквото е да било, нали, автентично за кукерските костюми, нали, материал, текстил и всичко. Сред кукерите имаше и момичета, които бяха не по-малко активни в танците. Нещо различно от традиционно приетите правила в такива ритуали. Основната идея е да гоним злото и не смятам, че разделението момиче и момче има отношение към общото послание на празника. Виждате, че обхванахме основни ритуали за изгонване на злото, за плодородие, за здраво семейство. Тъй, че смятам, че момичетата да участват е също доста възпитателно. След големите пожелания да изчезне всяко зло и да настъпи мир и благоденствие, остава и желанието в бъдеще в инициативата да се включват все повече участници и публика. А сега отиваме в Горна Оряховица, където се радват на изцяло обновената си зала по акробатика. Градът има дълги и трайни традиции в този спорт, който се налага още през 1982. Две години по-късно пък е построена и залата, в която отиваме днес. Още същата година треньорът Иван Стойчев успява да направи Горна Оряховица основна база на акробатиката, в която се провеждат всички големи тренировъчни лагери на националния отбор преди световните и европейските първенства. Залата сега е ремонтирана за 1 600 000 лева, а Зорница Целиева ни води там. Зори. Здравейте отново. Изключително ни е приятно, че сме тук и ще ви покажем. Знаете, уважаеми зрители, че това не е любима тема. Спорта, младите хора, децата. И показваме сега нещо, което е контрапункт на тъжната гледка с зали, които са полуразрушени и плачат за ремонт. Тук наистина е невероятно и модерно, въпреки че аз не съм специалист нито по акробатика, нито по спорт. И с моето непрофесионално око виждам, че е страхотна тая зала. Над 100 деца тренират в момента в Горна Оряховица акробатика. Идват тук. Сега са по-малко, защото е грип и някои деца са болни. Ето ги моите събеседници. Хора свързали живота си с спорта и представител на общината, който ще каже, че това е част от политиката за спорта, младеща и децата в Горна Оряховица. Започвам обаче с вас, Петя Полова, старши специалист спорт, младежки дейности и туризъм в общината, както и с треньорите. Старши треньора, така да кажем, Николай Михайлов на клуб по спортна акробатика Иван Стойчев и Александра Александрова. Сега да започнем първо с вас. На вас какво ви носи на сърцето тази зала и всичко, което виждат очите ви, което се случва сега? Много любов, много внимание към младеща, към децата на Горна Оряховица, не от сега. От 80-та година, когато в Горна Оряховица господин Иван Стойчев, треньор по акробатика, дойде от Габрово, като предпочети Горна Оряховица, защото тогавашното ръководство му предложи да работи в Горна Оряховица и ще се отзоват подобаващо, така както и сега подобаващо се отзовава ръководството на общината към всички спортни клубове. Иван Стойчев е изключителен специалист. Той е единствения заслужил майстор на спорта и единствения заслужил треньор, който за едновременно за двете си дейности е получил тези титли. Няма такъв в
България треньор по... Въобще няма такъв треньор и по другите спортове. Той за две години успя да създаде Снежана Андонова в женска двойка, да я направи световен шампион, което за Горна Оряховица беше нещо уникално. Срещи с ученици. И тогава вече авторитета на тези двама човека способстваха за това, че се направиха четири спортни полуинтернатни паралелки тук в залата по акробатика и учиха децата тук. Имаше стол, обядваха, тренировки, всичко беше поето от държавата. Впоследствие, може би, общо, защото тогава имаше едни планове, които се правеха. Иван Стойчев е направил повече от 50 майстори на спорта, повече сигурно от 100 кандидат майстори на спорта и всички тези млади хора са негови потомци и възпитаници. Кажете вие, като негов наследник, като колега, какво значение има тази зала и поддържате това много високо равнище на акробатиката в Горна Оряховица? Това не са само претенции тук да е центъра на акробатиката, това са реални постижения и много сериозна заявка. Ами, това е един от най-добрите центрове в страната, мога да кажа, дори в Европа. Българска федерация по спортна акробатика има възможността да прави национални лагери и предната седмица дори имахме лагер на националния отбор тук. Като видяха какви условия има, категорично заявиха, че от сега нататък лагерите на националните отбори ще бъдат в Горна Оряховица. Точно така. А сега камерата ще показва, върви една рутинна тренировка, нали така? Да, така е. Кажете, вие сте млад треньор и имате големи постижения. Треньор състава, когато си голям победител, състезател. Какви титли имате вие? Женската двойка, на която едната основа в момента помага в тренировъчната дейност, станаха пети на световното в Швейцария през 21-а година и седми на европейското през същата година, като аз бях техен треньор. И в момента се опитваме да продължаваме дейността с следващите две момичета, които в момента също загряват на квадрата. Сега много важно е да кажем, вие сте млада треньорка, младо момиче. Тук виждаме деца на 4 годинки, на 15, на 18. Има ли значение, пак се връщам на това, да е модерно, да е хубаво, да отговаря на всички световни критерии? Задържа ли това, мотивира ли децата допълнително? Разбира се, самите условия са много важни за работата с децата. Така много по-леко се работи, за тях е доста по-благоприятно и се надяваме и самите резултати да дадат по-добро ниво. Докато камерата показва една рутинна тренировка само Мариана, сега ще отида и при Петя Иванова, заместник кмет хуманитарни дейности и спорт. Кажете, вие пък току-що излизате от една дълга среща на експерти в общината. В момента подреждате цялостната политика на община Горна Оряховица за младежта, за децата и за спорта. Какви решения взехте? Точно така. На основната политика, която ще следва общината, първо, това е създаване на условия за качествен спорт. Ето както тази зала. Както тази зала, която виждате и заснемате. Също така стимулиране на спорта. Спортната активност на децата от най-ранна детска възраст. Политика на общината е обединяването на клубовете. По-високото им спонсориране и финансиране, за да може да се развива качествена спортна дейност. Защото в основата на всичко са децата, техният здравословен начин на живот, приучване на основни принципи за здравословно хранене, спортуване. Визията на общината е да развие цялата тук област като един спортен хъб. Имаме заявка за строеж на нова зала тук, в която ще се помещават и спортове като баскетбол, хандбал, които са също на много високо ниво в Горна Оряховица. Сега тук ни слушат ваши колеги, кметове, заместни кметове от всички общини в България. Как е възможно да има общини, които нямат 2 лева за ремонт и талантливите им деца в големите общини изнемогват и треньорите, а една община среден калибър, да каже, въпрос на политика и на визия ли е това и намират ли се пари, когато имаш воля? Точно така. Въпрос на политика е създаването на добра база, поддържането на треньорите, финансирането на спортните клубове, намиране на допълнителни средства от фирми, които също спонсорират нашите клубове.
и една много добра политика за домакинство на различни спортни прояви. Така че това е от изключителна важност, за да успее един спорт в държавата. Много ви благодаря. Искам последните минути да ги отделя на скока. Тренер, моля ви сега, че имам дека да направи вашия човек това, което трябва, защото нямаме време вече. Къде е? Да, Мариана, ако остане секунда, ето ще видиш това, което аз трябва да направя. Моля те да го направиш ти. Ето, едно, две, три. Аз обяснявам, това е задно премятане. Искам само да поясня, че добре, излезе. Изпълнява задното премятане е трети на световно първенство, както трети и трети на световно първенство. В тая зала има страшно много състезатели, които са били национални състезатели и в момента работят. Благодаря ви, нямаме вече време, но всички разбраха, че всеки отговаря за най-доброто, аз да говоря. Това е от нас. Добре се измъкна Зори и с този флип-флоп. Беше перфектен, наистина, щом е изпълнен от шампион. Така се разделяме с пожелания за успехи на нашите спортисти, където и да тренират, при каквито и да е условия. Дерзайте, момичета и момчета. Ние ви подкрепяме както можем. Приятна вечер и до утре.